Здравейте хора, днес играем един нов мод. Този мод е може би един от най-добрите модове, които сме играли до сега. Този мод е Thanos мод. Буквално в Among Us има Thanos. Сега ще ви покажа точно какво имам предвид с Thanos мод. Както знаете, във филма има няколко джема, които Thanos трябва да вземе. Когато ги вземе, накрая просто може да снапне и може да си убие каквото си поиска. Нали? Да. Може да се каже, че има нещо подобно тук. Като нека започнем с първия джем. Този джем прави едно интересно нещо. Това, което прави този джем е, когато го натисна, аз мога да се превърна в някой друг. Както виждате, аз току-що се превърнах в Shadow Fox 2. Но това е само за няколко секунди, като след това автоматично се превръщаш в себе си. Сега, нека преминем към следващия джем, който е зеления джем. Това, което прави зеления джем е, ако сега го натисна, което ще направя, е аз се връщам назад във времето. Буквално връща абсолютно всички назад във времето. Така, дори да направя и кил, мога да го върна назад във времето и той се съживява. Мисля, че това е доста OP. И нека минем към следващия джем, който е лилавият. Сега, това, което прави лилавият джем е, когато го натисна, аз мога да убия абсолютно всички във Vision от 0.5, като просто току-що направи дабл кю, докато съм сам, но ще върна времето, за да ги съживя. Да. И сега, нека отиваме към следващия джем. Който следващ джем е червения джем. Сега, това, което прави червения джем е, когато го натисна, аз мога да ставам невидим. При мен аз си виждам името и до някъде се виждам себе си, но за всички останали не се вижда нито името ми, нито аз самия. Като е активен само за 10 секунди. Сега, нека отидем към предпоследния джем, който е синия джем. Сега, това, което прави синия джем е, аз буквално мога да оставям портали, които портали мога да използвам като вентове. Но за жалост момента имам само един поставен портал, затова нека отидем на някъде и сложим още един. Сега, ето тук поставих още един портал и както виждате, мога да си минавам просто през тези два портала, като макса портали е 4. И време е да вземем последния джем, за който джем има едно специално нещо. Закривам мейтовете, има стрелка, която го посочва точно къде е. И който и да открива мейтовете може да го вземе, като целта му е да го пази от Thanos. Както знаете, ако сте гледали филма, последният джем, който Thanos трябва да вземе, той трябва да даде една жертва, за да успее да го вземе. И точно това е целта и в играта. Някой е пазител на джема, като ако сега докарам един крилмейт, който по принцип има стрелка към самия джем, както виждате, той може да го пикъпне. И той сега има оранжево име. И сега, ако аз реша да го убия, след като съм го убил, джема ще се спалне на рандом място из картата. Аз трябва да го намеря преди другите крилмейтове. И когато го намеря, мога да го взема. И както виждате, ми се отключва снапа. Но преди да използваме снапа, нека видим какво точно прави последният джем, който ние взехме. Всъщност, този джем не прави абсолютно нищо. Както виждате, когато се опитам да го натисна, абсолютно нищо не става. Той е просто за цел да бъде опазен от крилмейтовете и да бъде последният джем на Thanos, който да вземе за когато натисне снапа. Какво ли мислите, че ще стане? Това, което става, когато натисне снап, е просто той печели играта. Автоматично убива всички. Това наистина е един от най-добрите модове, които някога съм играл. Надявам се да ви хареса клипа, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете, а сега продължавайте напред с клипа. Нямам. Окей, накратко. Има един Thanos. Този Thanos, целта му е да си намери камъните. Когато намери всеки един камък,
Той може да натисне бутона Snap. Когато натисне бутона Snap, абсолютно всички умират. Това? Достатъчно ли? Демек, камъните падат. Чакай малко. Току-що осъзнах, че и аз мога да взимам камъни. Окей. Сега, тук въпросът е, какво точно ми прави камъка, искам да разбера. Какво прави? Какво прави? Нищо май. Май аз не мога да го използвам. Аз само съм пазителя на този камък. Окей. Оу, Тома, хелло. Чакай малко. Махам се от тебе. Трябва да пазя много, много добре този камък. Това е може би един от най-важните. Така. Един от камъните. Да, не мисля, че е добра идея да го оказваш. Защото... Само аз ли виждам това, което виждам? Кое ти виждаш това, което виждаш? Карал в жълто? Ти си Танос. Мислято, не мисля, че можем... Не, Танос е... Тук... Е, проблема обаче. Аз не съм Танос. Да. Ами какво си ти, защо си оранжево? Честно ти кажа. Да, аз го виждам. Честно ти кажа, нямам идея. Фоксе, какво си ти? Аз съм нещо. Чакай малко. Вие може ли да взимате камъните? Да. Не. Опитах се, не може. Добре, значи това, което си мисля е... Има някакъв човек, които са пазители на камъните. Възможно. Който намери камъка, той се отцветява в такъв цвят. Да. Защото аз взех оранжевия камък. И е в мен. И той ми ще взел камък, но не си... Не тогава предполагам, аз съм пазителят на този камък. Поне това е логично. Не знам как да го взема това камък. Само трябва да отиш върху него, ако ти си пазителя на камъка, естествено. Аз имах стрелка, която поинтваше към този камък. Ще малко, ай на началото изписа ли, че си крюмейт или че си някакъв пазител? Не ми изписа, че съм пазител. Значи това е някак си едно рамено. Той е по-може тогава. Сега, чакай малко, абсолютно всички ме виждат с оранжево име. Да, сега те виждаме с оранжево. Чакай малко. Ако Shadow Fox-а има камък и в момента го изгоним, това значи, че изхвърляме един от камъните. Не, не работи така. Не работи, не работи така, не го правете. Не, скип. Не, какво правим? Момчета, скип. Скип. Не го кипвайте. Тестваме. Не, защо? Няма да ме ботвате, бе! Как искате да ботвате, Shadow? Кого ви е направил? Дайте първо да разучим как си играе играта. Нали? Ние почваме с метаплея вече. Окей. Значи, не знам точно какво правя аз. Аз имам просто рандом камък. Има ли други хора, които имат камъни? Или аз съм... Аз ли съм единствен? Аз ли съм Thanos? What? Вече не мога да разбера какво става. Сигурно съм сам импостор. Това е сигурно. Окей. Ще си намаля малко звука в играта. Сега обаче... Оу! What? Намерих още един камък, но не можах да го взема. Очевидно аз мога да пазя само единствено оранжев камък. Само ще кажа, че видях репорт бутона, като излязох от админ и някъде долу в сторич. Не съм сигурен. Аз съм в сторич. Някъде е там. Там съм в долната страна на сторич. Колко... Кой е намирал камък? Също с не, това ще е лоши. Терек, къде си в момента? В момента съм... Чай, че имам семки. В момента съм почти до това, до електрика. Размирах се с Фокса. Добре. Аз от сега излезнах от Navigations, видях Сойката и... Видях Трима в Navigations. И Емилио там. И мислех да тръгна към Navigations, обаче ми излезе репорт бутона и го цъкнах просто, като излезах от админ. Значи за сега розовия и нали, светло-синия за сега са чисти. Сега тъпото е, че тук може да са изчистим почти всичките. Да. Значи от дясната страна бяха... Емилио. Чакай, кой бил сам? Анди, Суджи. Аз тък му отивах към... И аз тук що го видях. Значи влязох в админ, аплоднах и буквално такова... Светнах си картата. Нищо друго.
Аз тъгмо от Navigation ще да тръгна към това, към админ. Ако искаш, мога ти кара патинга и отмина ляво рунт. Не, рунт не трябва като цял. Ми, от тук можем да изчистим Емилио, Анджи и Суджин. И мен, разбира се, тъй като съм фунт. Ма някакъв, аз нали видях Емилио и това, бе, брат. Имам предвид. А, вините, вините видях някъде. Някой друго е виждал? Не. Предполагам, вие всички Сойка. Знаете, че аз съм един позител, тъй че и аз съм Клер. Да. Слой, като съм мита, не мога никой да ми изчит. Казвам го с някаква много старна усмивка, Shadow Fox. Възможно ли да си... Танос! Ама ми... той е в оранжево. Ама чакай, оранжево. А, като се пуска играта с един импостор, натява ли, че този импостор е Танос? Да. Okay. Ай, другото нещо, Слойк, ти нали ме видя? Брат, аз се бях изнервил толкова много, че от какво? Омразата ми е блайнна и за това не мога. Не знам нищо, само Анди видя. Оф, окей. Скип за сега. А, всъщност, къде беше тялото? Да, вика, че е в админ. Не в админ, не в сторич. Не в админ, казах, че излязох от админ и сочиш някъде към сторич. Защото... Аз тъхмо натам бях, нали, бях тръгнал от тяло там. Аз си болтвам за рандомите. Вини със. А, бе, сама, накъде ще кажа, че си ти, брат. Дали. Защо Фокса? Кой е вотвал Фокса, брат? Той е пазител, вотвайте го. Махайте го. Давайте. Искам да падат камъните. Искам да използвам камъка, просто. Няма ли да е много по-лесно, ако използвам силата на скапания камък? Просто ми е даден, за да го гледам. Какво съм? Аз просто трябва да стоя и да го държа в мен. Не мисля, че това ми харесва, но знам къде е единия камък. Перох се. Букук, знам, че ще ме убиеш. Далеч от мен. Знаете какво стана при мене? Бях ли аз и Фокса заедно, направих си таска в Navigation Мирника, нещо стана, върнава много назад. Да бе, и мен. Да, и мен. Фокса, че аз минавам, нали, към... Това е, мисля, че един от стоновете е това. Някой си е... Да, върсай стона. Тайм ли какво беше? Някой си направи каташата с мене. Обаче това е, това е кратко, което е добре. Да, това беше кратко. Правите ли си таска, аз съм кушен готов с моите. Да, мен остава един или два. Отивам към War Engine сега. Аз още имам по 4 таска. Ние аз съм в някой от Engine. Не, чакай, абе някъде там да. А знаете ли какво предлагам? Тия, които си свършили тасковете, ходят да пазят камъните. Буквално имам два таска само. Аз не съм видял нито един камък. Аз брат обикалям много стоп, няма никакви камъни. Не знам как да ще изглежда тия камъни. Отгори майки. Значи Фокса е мъртъв точно на масата. В кафетерия. На масата? Да. На бутона да си. Да, не, на бутона. Той се опитал да изляга с него. Фокс е сервиран. А, бате. Сервирана лисица. Нападайте му пит, бе. Пълна е на лисица. А значи, какво това... Аз викам да вотнем сега. Някой. Това Танос де-факто може да убива хората. Че, на 7 сме. Да, на 7 сме. Искаш вотим. Да. И един. Да, значи ви не вотваме. Да. Добре, до как стигнахме това решение да вотнеш Вини? Без нищо. Никой не те е виждал миналия рут. И по-миналия. Миналия рут минах покрай Емилио. Сериозно, сега ще ме вотнеш, Дерек? Скип. Какъв вот? 7 сме. Няма да слушам на дома тъпите извършения. Добре, дайте ти, които си свършили по някой, дето още не си свършил. Да, брат, накрая Тома е с. Казвам ти. Значи единия е Тома, другия е Танос, или Тома е Танос и някой друг. Само да си му обил, само да си му пожелавам ти най-лошото нещо. А, и Перлок се да го защитава, най-си. Перлок го коми, бах ти защитава. Убихаме точно при натисна скъпания бутон. И сега Перлок се е пазителя на камъка. Окей.
Трика не може да вземе камъка. Но той знае, че трябва да убие Ферокса. Сега. Той взе камъка! Камъвай, само ще взе камък. Ооо, това беше близо. Ферокса е последния камък, който му трябва. Не съм аз. Не, тъмън да си сложи това това. Аз съм клир. Кай са Ферокса е? Да, една мисъл, една мисъл. Аз го видях Ферокса, сега нали. Пазител. Аз значи като умре единия пазител може да стане друг. Maybe. Или пък. Просто а Ферокса ти намери ли камъка или? Беше в електрико. Значи сигурно някакъв умре, умре камъка се респаунва. Някъде. Или едно същото место. Може би. Мисля, че името му стана оранжево, когато влезна в това. В електрика на първия рунд. Може би на същото място се респаунва. И аз така мисля. Да. Така стана. Учух в електрика да стъпате с което последните два. Опаях светлините и някаква стрелка ме водеше нагоре в електрика. Изликам. Ми, добре. Кой има останали таскове? Аз беше на мен остава един в админ. Аз бях на такова. Ти беше на камери, да, аз се видях. Ето правим тасковете. Добре. Аз ги направих моите, аз не знам. Сега, какво ще пара? Ще седя с този, който е готов на кафетерия. На мастъщ. Добре, най-чове ще оставя. Ще ма пазиш. Добре. Сега гледайте как е вид. Не, накрая ще ми скиф как. Накрая ще ми скиф и първих просто как ще избяга от мен. Са винаги съм, винаги убива. Братлета, някой мина докато беше там. Скипваме ли? Стига. А, не, волтваме, скип. Скип. А, волтваме, скип. Някой волтва за слайката ли? Той се волтва сам. Аз волтнах за него. Не, ти бих. Слайка. Нали? Вини беше, пас, Вини беше, бе. Видях го, Вини беше. Не бях аз, брат. Ладно ми. Не, видях, by the way, видях шапката на тебе. Като уби. Брат, видях твоята шапка. What do you mean? What do you mean? Само си не види ми уби и това. То го чакай, няма. Като биш моят стаж, не видим ли какво? Брат, видях твоята. Не, трябва да намериш май стоуна. I don't know. Аз тръгнах надолу към това. Даже ме видяхте. Май, кой бяха на това? Ми, Тома беше. Чакай, защо? Аз четах надясно. Какво? Фот мама Вирв каза да се разделям. Мама Вирв. Мама Вирв. Еми да, баш като го каза, аз бях вече долу в коридора на това. Аз бях горе във ъгла на кафетерия. В сторич. Но сте лоши. Какво правим са? Или скип, или волтваме Вини, кой каза? Избирайте. Брат, кой каза, че е Вини? Аз казах, аз съм отгоре. Вие бяхте няколко човека там, как мога да го изпуснете? Аз влизах надолу, тъмън и видях само Вини и Перокса как, буквално как го убива. Мен ми интересува, що Вини му обвинява мене, като бях сторич. Брат, видях твоите шапка, видях. Добре, значи ти. Ема, то не е единственият човек, те са трима с шапка. Не, на Терик шапката видях, не видях на другите шапки. Сигурно си, че не е било на себе. Аз не бих рискувал да волтвам, затова ще скипна. Мой да е Вини, затова го наглеждате. Ама не съм сигурен. Аз след тогава на топа на Терия. Как рискуваме като волтваме? Саш, волтнете един. Таросът ще направи два кил и сте GG. Как ще направи два кил? Имаме буквално два таска встанали. Той е само един постер, да? Един постер, да. Имаме буквално два таска. Но е Танос. Добре. Е Танос, той може. И също сега обаче, ако Танос си вземе стоуна, играта свършва. Да, бай, да, така. Има начин някой да ръчне стоуна да го вземе. Оу, oh, фак, чакай, Перокс се умря. О, oh, е! Yeah. Какво стана тук, що?
What? Аз го видях ти боля? Късмет на Танос. What the fuck? Фак, защо сме двама? Нямам идея. Отивам да си направя последните три таска. През това време ще дам време на импостера. Или така да е, над Танос. Да си направи киловете. Защото са два. Не се груфайте пак отново. Да. Изичи. Кови каза, кови каза, върши. Ей, брат, като видиш нещо, бъди сигурен. Бъди агресивен, не казвай. Не, окей, може да не е той. Не се групвайте никога. Опи, не се групвайте никога. Даже не трябва да имам всичките стонове. Защо? Какво стана? Просто ми трябва майндстона. Не, какво беше оня лилавия. И той какво прави? Просто мови трипл килна. Събира всички камъни. Окей. Аз най-накрая се падам Танос. Значи, аз ще трябва да взема джемовете. Окей, взех първия джем. И никой не знае, че го взех. Така. Оу. Искам този джем, мерси. Вече имам два. Окей. Вече имам три от джемовете. Така. Окей. Трябват ми още два от джемовете. Искам този джем и не ми пука. Трябваше ми. Трябват ми още два. Добре, почти съм сигурен, че знам къде е последния. Така да е, един от последните. Окей. Тук горе, може би? Къде е джема? Трябва ми този джем. Трябва ми този джем. Никой не оправя. Никой не оправя светлините. Ще взема ли този джем някъде? Къде се намира този джем? Подяволите. Обиколих цялата карта няколко пъти. Къде се намира? Къде се намира? Отивах. Оу, чакай малко. О, ами, и двамата знам кой е. Аз се криех, защото знам, че имам камъка. Чакай малко. И ще добра светлините и тръгнах надолу към... минах през камери точно долу. Тук обаче не съм сигурен. Емилио, къде си? На Адми отивах към кафетерия. Окей, сега тук имаме един въпрос. Анди, ти видя ли ме мен? Малко бяха изключени светлините. Да, но аз ти видях кръка. Аз не съм видял нищо. Мога ли да знам само един въпрос? Да. В началото на играта, кой беше долу на Electrical? Не съм аз, но аз бях в Navigation по едно време. Директно в началото тръгнах към Admin, мисля, или Navigation, едно от двете беше. И след това не си ходил на Electrical? Не, почти... Нито аз бях на Electrical и видях диаманта, синия камък. Mm-hmm. И отидох да правя мисите. И после като слегнах надолу, диамантът беше изчезнал. Но сега тук. Видях Анди как е точно тялото, но не съм сигурен дали... Тук... Как ме виждаш като се изключен с тези? Ами, аз не знам ти как не ме виждаш, защото бях почти върху теб. И ти видях буквално... Виждаш ти дори раницата. Ама то е Анди е пазителя на камъните? О, true. Ами, тогава знаем. По принцип сега трябва да вълтна един от двамата.
Еме, да. Е много неприятна ситуация. А ти ме видя, или явно не си ме видял, но както и да. Ти си избираш. Аз искам да кажа, че идох отдолу от електрикъл. В момента толкова лъжи ти е наказал. Ако му повярваш, има вълт, не смея, не знам. Аз направо лев към играта. Говори прекалено много, по принцип. Ама... Майко, майко, майко. Оцелих ли? Не. Да, оцелих. Оцелих победата на Томас.